видеото. Започваме с видеото. Още части са много хубави на жилището. Това е едната врата на апартамента. Това е другата врата на апартамента. Влизаме. В лявата страна имаме баня, имаме стая, тук имаме още една стая, тук имаме още една спалня и тук имаме една голяма тераса. Която е около 12-13 квадрата. Каква е идеята? Да се върна от начало. Идеята е това да остане двустайно жилище с всекидневна баня и от друга страна, което виждате, това да е спалня. Идеята тук да остане също двустайен апартамент, който това ще бъде малката всекидневна, а там терасата ще я направим на стая, спалня. В момента сме минали събранието на входа. Всички са съгласни, подписали съм декларация, това ще я входирам и ще остъкла терасата. Дървена конструкция, остъкляване и това ще се води вече като преместваемо, няма да имаме зидане и така нататък, но вече имам съгласието на входа на блока, така че не е проблема вече се даде на конструктивно становище и това да го направим. И тук вече оставаме с два двустайни апартамента. Тук имаме още една баня тоалетна. Тук започва, тази стена ще се зазида, понеже тук ще бъде спалната на другия апартамент. Това е една огромна всекидневна, 45 квадрата, която ще стане на две ателиета. Тук сме направили някакви разчертания, но може да видите тази линия. Това ще бъде ателието едното, което остава там. Ще ползва банята и тоалетната. А от тук ще има врата. Ще се влиза. Ето го, това е другото ателие. От тук като влезеш от вратата, това ще бъде стената. Тук ще бъде врата за баня тоалетна, която е оттатък. Това, което го виждате, ще бъде кухнята. Тази врата също ще бъде задвижена, защото това ще бъде самостоятел. И вече тук ще бъде стената, на която ще бъде телевизора, както и за това ателие огледално ще бъде телевизора, спалнята, и тук ще има гардероб. А това ще бъде другото самостоятелно ателие, което с входа, който видяхте от външната страна, тази стена ще я преместим навън, тя не е носеща, по проста причина, че има прозорци, няма как да е носеща. Ще я изместим 1,5 м навън, защото терасата е огромна. Ще дойде може би тук. Ще използваме просто същите прозорци, но ще изместим. Ще преместим стената навън. И това остава с вход тук. Банята е тоалетната. И това остава едно самостоятелно ателие. Въпросът е вече какво ще кажете енергото и как ще продължим от тук нататък. Даже може да видите, че ние си мислихме, че даже са 3 партии. Проста причина, че и тук има табло, което е брутално ограбено. Както и тук е имало структура, която много брутално се е откраднали, се е изкъртили. Но това е. Това е жилището, приятели.
Продължавам с апдейтите напред и в момента сме стопирали, трябваше вчера да влизаме да къртиме, да правим преустройства и да почнем да правим да изграждане на мрежата, електрическата и ВиК за новите апартаменти, но отложихме докато ни излезе становището и проверката от Електрохолд да ни кажат дали е възможно да имаме трифазен ток за трифазен проточен бойлер. Гледката е супер, от тук се вижда целият град, в момента е много лошо времето, но иначе гледката е страхотна, последен етаж и всички ателиета ще станат много просторни, както и до стайния. Държа ви в течение, продължаваме напред с информацията за този обект. До скоро.